Здравейте! Жоро Игнатов съм от Съдебен спор. С нас се свърза Лиляна Велчева, която живее на етажа над вашия. Тя твърди, че сте я заплашили с убийство. Така ли е? Защо треперите? Госпожата си е пуснала съответно жалбите и като си излязат там необходимите проверки, като се извършат, като излизат. Основателна ли е нейната жалба? Неоснователна е нейната. С какви думи ви заплаши господин Маринов? Ще ти видя сметката. Имал ли сте такива намерения? Приличам ли? При какви обстоятелства ги зарече тези думи? Ими по стълбите слиза надолу и каза... Каква беше предисторията? Защо се конфронтирахте? Историята каза, няма да ползваш кладеница, няма да гориш дърва, ще ги изгоря, ще ги запаля, няма... Кво още... Те стухли са мои, няма той, няма оно и аз... Такива изказвания правил ли сте? Аз не мога да разбера в момента, що прави работи, съответно задвижени с институциите. Вие така ли ги възприемате нещата? Ми това, което правите, това показваме, това ще излучим. Първото, което вие сте несериозно предаване. Нали? Вие сте сериозен учител. Аз съм сериозен човек, но не мога да разбера, нали, каква е целта в момента на тази. Да разберем дали наистина сте отправили заплахи към една възрастна и безпомощна жена. Тя в последствие е намерила и нож в пощенската си кутия. Може и да е. И подозира вас. Еми хубаво да ме подозира. Тя за много работи тук ме подозира от една си. От колко години вие живеете тук? От 45. През тези 45 години имало ли сте подобни проблеми? Не. Не. Денислав Маринов от кога стана съсобственик тук? На 13 май, ей тук на обяд, път с майка си, ми се представиха, казаха, ние сме новите собственици. И от тогава ли започнаха проблемите? И от тогава. Случайно ли е това съвпадение? Нищо не мога да кажа. Аз не мога да кажа как са живели предните с нея. Аз проблеми нямам. Аз единственото, което... Не, нямате проблеми, безспорно, но дали създавате проблеми? На никого не създавам проблеми. Единственото, което съм създал като проблеми, го има написано в жалби. Искам нещата да се влязат в ред и това. Написани в жалби от вас? Да. А вие от какво се жалите? Аз съм се пуснал към съответните институции, да се изчистят общите части, да се изчисти двора, да се изчисти апартамента с оглед на пожарната безопасност. Има си го написано, чакам си проверките, чакам си отговорите. Междувременно прекъснали ли сте кабели за телефон и кабел на телевизия? Не съм прекъснал, може би за звънеца сме прекъснали, защото вчера сменяхме входна врата. Това е единственото, което съм прекъснал. Тук бяха жици за телевизията и за това. И за интернета. Чувате какво казва госпожа Велчева, че тук е имало кабели за телевизия и интернет. Някакви претенции към мен, има си институции, съответно, да отиде да се оплачи, има си... Много удобно вие да се криете зад институциите, но много по-достойно е да кажете дали наистина това сте го направили. Ако правите нещо, дали заставате за действията си? Аз ви казах, единственото, което може би сме прекъснали, което със сигурност сме прекъснали, са кабелите за звънците, понеже вчера подготвяхме... Тук е имало и други кабели. Признавате ли, че е имало тук и други кабели? Факт, който неглижирате. За мен съм прекъснал само кабелите за звънците, това е. И за телевизията, и за интернета. Добре, ако нещо е прекъснато... Ето, те висят, на стената добре, виси кабела. Нека да се обади. Не става въпрос за прекъснато, а въобще за премахнато. Аз виждам премахнати кабели, не просто прекъснати. Направо ги няма, да. И тук със... Госпожа Велчева също така каза, че сте имал намерение да я блъснете на стълбището. Вижте, ако госпожа Велчева има някакви претенции към мене, трето районно, кварталния, да си пусне съответно. Държите се недосегаем и в класната стали сте толкова арогантен и агресивен, господин Маринов. Не, вижте, аз не съм арогантен и агресивен. Напротив, поведението ви е точно такова. Аз съм търсил нещо да се свърши като работа, обърнал съм се към съответните институции. Нека тя да го направи. Утре правим, нали, предаване. Освен това, сте се обърнали и към хора, които да разчистят вашият етаж. Също така, госпожа Велчева казва, че се разбили таванските и стаи. Хората, които вие сте наели на работа. Да, те, че бяха разбити, бяха разбити. И моите разбити от кого? От вашите работници? Не мога да знам кой го е разбил. Вие знаете ли от кого се разбити? Вратата не беше разбита тук. Значи някой им е отворило тук, качили са горе и са влизали в моите стаи. Съответно за това си има пуснат сигнал. Аз имам пуснат сигнал, чакам и си проверката. Като свърши проверката, ще уведомят кой е влизал, как е влизал, разбрали ли се? Това е положението. Господине, значи един от работниците съм аз. Първото, което е. Няма и срам и заставам с лицето си. От тук, като тръгнахме, вратата беше заключена. А как влезнахте вътре? Не. Някой след това е отворил. Някой след това е отворил. И как стана това отворене? Много ми е интересно. Аз съм далеч от мисълта, че вие бихте си признали, че сте разбили таванските стаи на госпожа Велчева. Не си го мисля. Че и там, дето шета горе, казва се Георги, той ми е помагал за дърва и той каза, че Денислав ги пуснал горе и са влезли в моите стаи. Оттам беше изнесъл черна хартия и той каза момчето, че хартията е там. Ей, това момче. Чакай, не бе, чакай малко бе, как да вербам на госпожата, като примерно от тук тръгнахме и вратата беше затворена. Кой отвори? Георги, разбивал ли сте таванските стаи? Не.
Нещо да сте взимали без позволение? Всичко бакука. Черната хартия. Всичко бакука фрихми. Черната хартия имам свидетел. Оригинал, оригинал. Един топ черна хартия за изолация горе за това. Вие сте син на госпожа Велчева. Как приемате случващото се? За първи път ме снимат и мрази да ме снимат. Но майка ви се чувства застрашена. Вие как и съдействате? Стояки с кръстени ръце или? Опитвам се да разбера кой е крив и кой е прав. Колко време продължават вашите усилия да разберете каква е истината? Вчера дойдох. Това е времето. Добре. Успех ви желая в разкриването на обективната истина. Господин Маринов, другата претенция на госпожа Велчева е, че не позволявате да ползва кладенец, който по думите е бил съсобствен. Аз такова нещо не съм казвал. Да, кладенец. Има единственото, което съм си направил. Имате ли подобна забрана от господин Маринов? Наредени са тухлите там пред кладенеца, може да го снимате. Той нареди тухлите и каза, няма да ползваш кладенец. Кладенецът е мой. Вие ли получихте амнезия или тя си внушава, си измисли? Да, тук за кладенеца, защото чакат ред да бъде направен пръстен на кладенеца, да бъде една идея по-безопасна, защото в момента е на шахта. Кладенеца съм снабил. Но междувременно, забранявал ли си да ползва кладенец? Как мога да забраня нещо, което е въпрос? Така, както го чуват. Единственото нещо, което съм се направил труда, е да узаконя кладенеца. Да, кладенеца е узаконен. А ние с Георги на първия етаж, който живее момчето, бяхме направили един импровизиран въже с кофа. Купих. Няма ни кофата, ни въжето. Ей, къде е кладеница? Той е на 5 метра. Георги пуска и дърпа момчето, извади за мен, защото тук беше разбито. За мен, за какаратка, за всички тук, за туалетната. Господин Маринов, по друг начин вреди ли ви? Постоянното заканване. Това е най... Живота ми е заплашен. Живота ми. Чувствате се застрашена. Да. Неговите думи и действия предизвикат у вас основателен страх. Да. Минава покрай мен и настръхвам. Как възприехте ножа, който открихте в пощенската си кутия? Като заплаха за живота ми, как? Това ли е посланието? Да видите нож в пощенската кутия, какво ще се помислите? Ще ти видя сметката, какво за мен той значи. Това ви е казал, ще ти видя сметката? Да. И аз си мислих, че с този нож ще ме... На ръга. Или ще ми отрежи главата и аз не знам какво ще. Кое точно ви е развесели? Цялата ситуация, просто вашето присъствие, нейните думи, нямам какво да кажа. Вижте, има си отговорни институции, съответно тя се е сезирала, направил съм с труда да я отговоря. Моето присъствие ви е развесели. Забавно ми е, просто не сте сериозно предаване. Чудесно. Не сте сериозно предаване. Чудесно, радвам се, че ни възприемате като несериозно предаване, но поне имайте сериозно отношение към зъбната си хигиена. Имайте сериозно отношение към зъбната си хигиена. Зъбната ми хигиена ще го приема. Има се, тя си е пуснала съответно жалби, направил съм с труда да отговоря по жалбите. Има си, нали, срокове, в които институциите ще отговорят. Аз съм си направил труда, от което съм недоволен, нали, да си пусна жалбите. Чакам с институциите да си отговорят. Какво толкова имам и да делим, не мога да разбера. Нямате ли отговор на този въпрос? На кой? Как ще продължите да живеете занапред в една къща, етаж над етаж? Разминавайки се с нея. Се решат проблемите, надявам се, че ще живеем, що го не е нормално. Аз нямам някакъв... Вие междувременно не създавате ли проблеми? Никакъв. С действията си, с безпардонността си, с арогантното си отношение? Не, аз просто съм категоричен за това, което трябва да се случи. И съм категоричен в какво? Че трябва да се изчисти, че двора е на идеални части, че трябва да са приключили там съответно с букуци. Али там се посочиха нещата. На кого са тези букуци? Първо бяха нейни. Като са идеални части, това не значи, че той трябва да влиза в моите части. 45 години живеем, това е разделено на 3, всеки си знаеше идеалната част, а той влиза, какво взима моите тухли. Моите тухли са от нова шипка, а неговите са от друга фабрика. Ей такива, ей така ще ги видите на кладенеца, снимайте ги. Взима тухли, равносилно ли е на открадна ви тухлите? Ми да, аз ги бях наредила на пътечка да минавам, да не се калям. А той ги извади, това са вика моите тухли, край. Какво е правил с тези тухли? Е, там наредил ги е до кладеница. Крадец ли сте? Да, крадец на тухли. В това ли ме обвиняват? Ви обвинявам аз. Това е твърдението на госпожа Велчева, че сте откраднал тухлите. Дали 5 тухли, които аз твърдя, че съм си ги изкарал от, нали, моя апартамент, който съм кратил, тя твърди, че съм ги бил взел от някъде други. Три са, дайте ходим си вършим работата. Нямам какво да се обяснявам, има си съответно, нали, институции, ангажирани са, чакаме се отговор. Вие сте над нещата, над институциите, разбира се, да. Госпожо Велчева, какво искате от господин Маринов?
да ми заплати всички щети. Наряза ми плъзгаща врата. Ей тук съседите Мария и Наско видяха как с една машинка излезе и наряза. Горе имам плъзгаща врата, направих нова, ще видите. Вътре. Къде беше поставена плъзгащата врата? Беше до вратата ми, подпряна на стената беше. И му казвам, трябва ми, това е плъзгащата врата. Тук е тази черната. Отрязахте ли плъзгащата врата, господин Маринов? Ей, Марито и нас видяхте. Отрязахте ли плъзгащата врата и така да приключим този разговор? Вижте какво ще ви кажа. Нямам намерение да изпадам в излишни полемики. Отново ви казвам, госпожата си е пуснала жалби в полемика. Зададох ви конкретен въпрос. Не го приемете като полемика. Отрязахте ли плъзгащата врата? Аз ви давам конкретен отговор. Съответно, каквото има като претенция, институции, полиции, прокуратура и така нататък, където смятам ли да са ожали, нали, за необходимо, нека да са ожали. Тя вече го е направила. Отговорил съм и нека да я отговорят. Аз каквото имам като претенции към нея, съответно съм се го обърнал към отговорните институции. Какво повече да делим и да се разправим? Не мога да разбера. Какво повече имаме да делим? Абе, за една смешна история. Да, разправяме се, в момента седим и се разправяме. Трудно ми е да повярвам, че сте учител по математика. Трудно ми е да повярвам, че това е лицето на български учител. Надявам се, че вие сте изключение. Не е необходимо да ми благодарите, а да се засрамите. Кое ви разстрои, госпожо Велчева? Разстрои ме това отношение. Аз нищо лошо. Знаете ли как го посрещнах, господин Игнатов, тук на вратата на 13 май? Много се радвам, че млад човек идва. Той каза, че има две момченца. Бил разведен. Майка му каза, аз съм щастливо разведена. Също викам и аз съм разведен. Не щастливо, ама разведена съм. Както да е, учители сме. Давай децата горе при мене на етажа, аз ще ги гледам. Детска учителка съм. Ще им дам играчки, има много там. Ей, се не може да каже. А ти викам бързо, прави долу етажа, взимай си булката и идвай да живееш. Това го посрещна. С това го посрещна. А после стана ужас. Ужас. Радостта премина в огорчение и разочарование. Да, черпих, даже съседите от срещна къщата, ако питате. Той ще ви разкаже 45 години как. Преди години госпожата съм... Вие сте живели в тази къща, да. И господин Денислав Маринов, да, е закупил етажа, да, от вас. Да. Значи преди години госпожата беше нападнала баща ми, с една лопата го удари пред лицето. Водиха се, какво се смееш? Съдихте се, баща ми то осъди. А какво, ти би ли го с лопата през главата? Ами ако докарам жена... Вместо патерица държава ли сте лопата, с която сте налагали бащата на този господин? Удари на ръба на перилата, железните. Там се удари. Единият съсед тук гледа мач, другия съсед гледа в другата къща мач. И как чува тук, че аз го бия и го прибивам, бай желязко, не знам. Чуха, дойдоха в съда и казах. Накрая ме осъдиха. Вие на колко години сте били, когато бяхте осъдена за твърдяния побой? 90 и някоя година. Той, знаете ли защо стана? Защото слизам надолу и бай Желязко, неговия баща, слиза и аз го виждам, че е ядосан. И казвам, не ми се ядосва и на мене, давам му една чиника от къщи, която е с едни теменушки, и попитай снаха си какво прави при моя Петко горе. Снахата от долния етаж, да, се е качила при сина ви. Става бебето си на баба Иринка, неговата майка, и се качва при Петко. Какво са правили? Не знам. Обсъждани... Това защо ви подразни? И играли карти. Така ми каза тя. Това го... Глобалното затопляне. Това го научих кога... Добре, дори така да е. Това защо ви е подразнило? Той се ядоса, байче Желязко, съответно, защото и той забелязал това нещо и съответно стана, посегна да ме хвани. Теменушките от порцелановата чаша се разхвърчаха. Чашка, чиника. Тя му занесла сладки там, соленки. Тя знаела, че в сряда и петък, наистина в сряда и петък ги пускаха войниците. Поделението беше побити камени. В сряда и петък Петко си беше тук. И тя всеки сряда и петък ходила там на гости. И байче Желязко я досан. И искаше да ме хвани за кръка. Това е друга история. Но с предишния съсобственик как живеехте? Аз с него никакви. Един път за едни орех беше влизал в къщи, нанеси ми един удар, ама Господ да му прощава. Не. Да. Кръсти се, иди се помоли даже.
Побой съм. Прекръстихте се и усетихте ли се? Имало ли такъв удар от ваша страна? Не, аз никой не съм пръст, не съм посегал. Не, не. Добре, съгласи. Аз нещо повече от пръст? Не, даже и така не съм я докосвал. Само мога да кажа, че преди 2-3 седмици жена ми и сина ми са били тук да вземат някакъв багаж, останал, и са били свидетели госпожата как с патерицата би Денислав през гърба. Да. Бие го? Да. Да го ожаля просто. Благодаря. Денислав Маринов. Вие трябва да се съберете просто тук жертвите на Лиляна Велчева. Пострадалите от Лиляна Велчева. Няма да... Извадихте ли си медицинско? За какво да си бъде медицинско? То ще е за срамотите. Аз да отида да пусна жалба, че възрастна жена с 70 годишна, ма ми посега с патерицата. Той е срамота да отида да го направя. Посегна? Или ви стигна? Не, посегна, ма има стигна. Ама... Заболя ли ви? Сигурно ме е заболял. Помня ли преди 3 седмици колко работа са ме боляли от тогава? Все ми се струва, че един учител трябва да помни повече от 3 седмици. Защо го ударихте, госпожо Велчева? Да изхвърли, там виждате ли черната мозайка? Заснимайте го. Това е черна мозайка, която трябваше да я нося на гробщата на моя син, защото излиза трева и ми казаха да сложа нейлон и черна мозайка. И казвам, това е моя. Той я разсипа и я хвърли в буклука. Затова се карахме. Това е моята мозайка. От сина ми остана, от дето почина момчето. Исках да направя, защото вече не мога да скубя тревата. Затова. А той не ми даде, хвърли е тук, ако разровите отдолу е. И мозайката, и гипса, и всичко е долу. И плочките е отдолу, всичко.